Здравейте! Днес сме с рубриката нещо бързо, нещо лесно, нещо, което е много вкусно и можем да предложим дори на нашите гости. Ние сме без рукола и днес ще ви покажем една много лесна рецепта за пълнено пилешко филе с гъби и лук. Надяваме се да ви хареса, затова останете с нас. За да приготвите тази рецепта ще ви трябват 2 пилешки филета и 10 гъбки, горе-долу с този размер, който виждате. Режем ги на сравнително ситни малки парченца, не на много едро. Освен това ще ни трябва половин глава лук, ако е много голям, може и по-малко половината. Нарязваме лука на сравнително ситно, колкото ни е възможно. За рецептата ще ни трябва и горе-долу това количество магданоз. От това количество ще направим, може би 5. Ще успеем да направим 5 такива кюфтенца. Слагаме 2 големи супеци олио в един тиган и добавяме нарязаният лук. И започваме да го задушаваме. В момента, в който лука леко става прозрачен, добавяме гъбите. Аз обичам да пържа гъби на по-висока температура. Когато гъбите помекнат, трябва да ги подправим с сол, черен пипер. Приблизително това количество сол е необходимо. Разбира се, солта е по ваше желание. И накрая добавяме една трета връзка магданоз. Разбъркваме много добре, оставяме още малко да се задуши и сме готови да пълним филетата. Така, следващото нещо, което трябва да направим е да разрежем филетата така, че да се получат минимум 2, ако успеете да ги направите 3 още по-добре филета, които да са тънички, защото ще ги изтъним допълнително с чукъл. За част въобще не ни трябва. И това ще го разрежа на 2, защото е по-смък филе, е по-тъничко. Сега трябва да ги начукаме много внимателно. Слагаме сол и черен пипер от двете му страни. И с помощта на фолио и чук ще се опитаме да го направим по-тънко. Трябва да си внимателно за начукването на филето, защото можете да го скъсате. След като го начукаме, сега ще ви покажа колко тънко трябва да бъде. Но в общини трябва да е много тънко и трябва да е почти прозрачно. Вземете една чашка, която е тези за чай са най-подходящи и я намажете хубаво с олио. След това вземате едно филе, слагаме го вътре в чашата, слагаме една супена лъжица от плънката, слагаме едно или 2 парченца си кашкавал и завиваме с другата част на филето, така че да се получи ето такава бомбичка. И слагаме в тава за печене. Правиме следващото по същия начин. Слагаме филето в купичката или в чашата. Слагаме от плънката. Слагаме парченца кашкавал, за да има какво да се разтапа отвътре. И след това го завиваме като бомбичка. Ето по този начин. И го обръщаме върху тавата. Сега отгоре ще сложа по няколко парченца кашкавал, около 200 градуса, за 15-20 минути, докато се изпекат. Погледнете колко добре се получиха, колко са сочни отвътре и колко добре са се изпекли. Поднесени с една така шарена салата, каквато приготвих аз, могат да бъдат както предястие, така и вечеря, така и защо не и лек обяд. Нашето пълнено филе с гъби и лук е вече готово. Както виждате, това е един чудесен начин да направите обикновеното и леко скучно, да не говорим и колко сухо, бяло месо на пилето, малко по-интересно.
Както виждате, рецептата не е и трудна, тъй като всъщност ви трябват най-обикновени продукти. Можете да сервирате с салата като нас или пък да приготвите пържени картофи или картофено пюре към нея. Надяваме се, че рецептата ви е харесала и ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Базуркова и ви благодарим, че бяхте с нас.